Ес! Знака! Здравейте, любители от Зубок. Седам, аз съм Знак, ОМГ. И тук с мен е Фросман. Ола! Стой така, стой така, стой така, това е пишено видео, виж, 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 вижте какво HD гласче имам. Не, да, съм HD. Да, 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 ето. HD съм и по... Веном, чух ти го вече с HD гласа, пича с HD гласа. И човека, който повтаря като папагал, дар дигал 15. Тебе, като папагала, гвоздена. И Сахили като папагал. Така, и Росенчо. Здрасти. Тъй, и това е... Абе, мокни, бе! Абе, мокни малко, бе! Това е, това е официално... Ще бъде сам това... цветенце, ще го направите, ще виж. Това е, това е официално ревю на BG Creature сървъра, хостван от мен. И само да ви кажем, че в сървъра няма... Не може да влезете, ако сте някакъв мазен педер. Слушай, не дей. Абе, това е за всички педеруги. Тандерака. Айде, Фросман, моето дете. Не, молица! Уша ми я почина, почина, почина. Айде, детето ми. Какви сте кучета, дед ми насъсках срещу мен? Еми, сега ще умраш. Сега ще умраш. Ще умраш сега. А, остей му намира, бе. И така, това е... Махни проклетия джайл, бе! Като умреш 10 минути, като умреш 10 пъти ще ама. И само да ви съобщим, че не всеки ще може да играе в BG Creature сервера, т.е. най-вероятно Venom или някой друг ще направи тема, най-вероятно Venom, в там групи. И ще, там ще кандидатствате, нещо като кандидатствате. Да, благодаря и... много! Махни, да, тъпя джайл! И... Амага не съм я, ще умра. И някой от това, някой от изискванията, които ще са, е, нали, да се направи клипове на Майнкрафт, да сте в Майнкрафт бегат прямо време и така нататък, защото не ли трябва гри пари. И може още да направите нещо като реклама на сървъра, ако влезете, естествено. Да, да, ще направим тема скоро за регистриране. То още не скаши. И очакваме да. Някъде след обяд, то сега е след обяд, де? Е, ние ще поканим, значи гледца, ви като напишете, ние веднага ще отговорим, нали, в темата, ние, дали... А, обаче ще трябва... Аз предлагам да оставят нещо скайп или нещо за връзка, защото... Дали сте да. Приятели или не, ако не сте приятели, съжалявам, не спомете повече. Ние предварително ще поканим наши хора, да ги познаваме. Ето, вътре ще виждате доста известни хора, аз, Парко, всички бекри ще сме вътре, ще има други хора, не знам са кои ще, ще бъдат. И такова, сървъра най-вече, няма да е накрая, ще бъде на Survival. Сложили, сложили сме плугина, само Venom трябва да оправи за шопа плугина. Има, ето това, това тук е спауна, правила има, пише кой е хостер на сървъра, кои са модераторите, пише там заради какво му и да бъдеш банът. И да ви покажа на Фросман шибаната простотия, дед почна да я прави. Ти трябваш да е спал, такова портал, аз го направих там и сега ти ще го прави шоп, обаче Venom не е оправил плугините. И сега само да кажа. По-добре не чупете, защото ще свършите като мен. В момента ме изнасилват. Чакай, са телепортна, чакай. Ето, ето да видите. А, ще ти минеш, ма нападнат! Мами, да! Мамичката ви! Не рисувайте курчета, не А, да ти ба майката мастьо, кой ще атакуваш тя, бе? А, ето виждате как епично кучетата атакват. Добре, махни ми проклетия жайл, защото ще умра. Пак ще умра. Еми, чувствето. Ама къде ми си сайла, бе? Абе, спокойно, бе. Не се притеснявай. Хайде, моми. Ох, мерси. А, и мастите са телепортаха, фък! Не, не мной аз. Абе, майка ти, чакай. Добре, защо пак ме... Айде, убих ги. Пак ме джелна. Аре, скипни, моле. А, мерси, свобода. Айде, имаш 10 секунди преди да вкарам отново. Напротив, грешка си. Опни ме сега. Добре, мисля, че достатъчно показахме за сървъра. Ето го мизерния спаун. Всичко... Направили сме само спауна на креатив, за да има по-хубав вид. Всичко ще е на нормал. В смисъл, не на нормал, ми на сървайвал, да го кажа. И радвайте се на клипчето, защото не се знае дали ще влезете. Честа. Порадвайте се на спауна още няколко секунди, защото не се знае дали ще го приемем. Честа да кажем как да си защитат това. Абе, ще кажеш ти! Абе, чакай! Ще кажеш ти! Чакай, аз ще покажа, бе! Аз ще покажа! Тъй ли е? Сигурен ли си? Ако ме джелниш! Ари, бе!
Така, и сега показвам как да си. Ето, сега ще протекна даже спауна. Идвате ето тук, примерно. Аз ще го протекна и така. Доста голям ще го направя. Тук. И после идвате къде? Ето, да речем, тука. И сега правите. Ре... Омага. Никой да не кандидатства с сервера. Само ще въджелват и тук някакъв кучета ще бъде засвърна. Аре, аз ти имам да си играл да не съм. А, нещо не са по... Чакай, как са крит... как са такова ще е? Ако ми махнеш джела, ще ти кажа. Абе, аз знам как са правя, бе, гуйно. Махни ми проклетия джела, бе! Айде, бе! Айде, бе, тана сера! Махни ми джела, бе! Рез, чакай, бе, майка ти мръсна. Махни ми джела! Айде сега, рез. Бошки. Още ли снимаш, бе? Да, бе. Добре, аре свърши се 3-2-1, аре свърши. Абе, чакай. Последен опит да, да протекна това, ако не, ще се радвате. На клип, ще... Абе, баба, няма ли се карате малко от това забота на тиква? Добре. Махни ми джайла! И да, ми госта тук при нас е господин... Блаквейв. Със кукен. А, Блаквейв? Ай, то става експлозив! Просто... Абе, няма значение, кандидатствайте. Да, ще видите и Blackwave. Ако ва одобрим, ще са кефти като кучета. Да, да, ето. И може да отворя, отворях се. И да, това е клипчето, благодаря, че го гледахте. Чао!